Дурдето, Дамян Дамянов. А всъщност всичко толкова е просто. Родим се, поживеем и умрем. На този свят сме мимолетни гости. Дадени нещо, нещо ще му дадем. И след това изчезнем. В песен, в зърно, в човек, в друг живот не повтори. Дурдето подир време пак се върнем, неравния си дълг да изравним.